Здравейте и добре дошли в поредното видео. Имам изненада за вас. Ще ви споделя основите на техниката за управляване на реалността, с която вие може да усетите действията и буквално в рамките на няколко дни и да направите живота си по-добър. Единственото нещо, което трябва да направите, е да сключите договор с мозъка си. Обяснете му, че той пак ще държи контрола, но този път каквото и да става, той трябва да обявява всяка ситуация за успешна. И така. Вече е доказано, че мислите не са в главата ни, а извън нея. Ние се прекачваме към тях, подобно на биотелевизор, и по този начин избираме програмата, която да се върти в нашата реалност. Оттам идва и познатата ни цикличност в живота, която толкова ни омръзва понякога. Добрата новина е, че ние можем да променим нещата, ако успеем да задържим вниманието си поне за 60 секунди, по няколко пъти на ден. Току-що минаха 60 секунди. Успях ли да задържа вниманието ви? Чудесно. Според мен ще се справите блестящо. Сега, тук навлизаме в по-дълбоки води, и аз бих искал да се опитате да следите мислите ми. Съществуват съвсем реални, невидими енергоинформационни същности, които буквално се хранят с нашата енергия и любимото им блюдо е негативизма. Мозъкът е изцяло омагиосана от тях и непрекъснато разхищава енергията ни, дори и по най-малките поводи. Ако нещо ни изразни, реакцията ни не закъснява и ето хоп ние за пореден път сме попаднали в капана. Така, няма нищо страшно. Важното е да знаем, че ние хората имаме над 700 чувства и емоции, което ни прави както доста колоритни, така и енергийна мишена за тези същности. Те използват чувствата и реакциите на човека като негодование, недоволство, омраза, разразнение, тревога, вълнение, потиснато, смут, презрение, отвращение, чувство за дълг, чувство на вина и така нататък. При такива обстоятелства мозъкът е в спящо състояние, защото той е завладян от ставащото и реагира стандартно. Бих казал тъпо. Според сценария има раздразнение, има отношение. Така реагира и мидата на външен дразнител. Разликата е там, че ние с вас не сме миди. Ние сме осъзнати хора, които могат да контролират мислите си и да изберат нестандартната реакция, независимо от случващото се. Отначало е малко странно. Случва се нещо неприятно а вие се радвате и обявявате на пук на всичко ситуацията за успешна. Знам, звучи нелепо, но само на пръв поглед. Там е работата, че мозъкът е свикнал да се държи като автомат. Той може да прецени случващото се, само оповавайки се на предходен опит. Тоест, стандартен вариант. Въпросът е там, че реалността съществува само един миг и сега. Бъдещето не е заявено от никой. То принадлежи на този, който го създаде. Ние създаваме реалността с нашите мисли. Когато сме в осъзнато състояние и използваме свободно да си воля да творим, ние се превръщаме в създатели на своята реалност. Запомнете, когато се случи нещо около вас, което е на път да ви извади извън релси, знайте, че то вече се е случило и вие не можете да го промените. Това, което може да направите, е да изберете съвсем осъзнато да обявите тази ситуация във ваша полза. Какво става? Първо, вие сте се събудили в реалността и не реагирате по съответния сценарий. Второ, тези същности, които обикновено жадно гребат от вас, остават с празни ръце и за момента ви остават на мира. Трето, енергията с която обикновено храните енергоинформационните същности, този път остава във вас и вие можете да си разполагате с нея, както намерите за добре. Четвърто, по този начин вие буквално се премествате в една по-добра реалност, защото сами сте обявили ситуацията да е във ваша полза. Направили сте своя избор, а реалността е длъжна да се подчини. Такова е свойството и. Тя самата няма нужда да ви навреди, защото това е излишен разход на енергия, а реалността никога не изразходва енергията на празно. И така, нека да повторим. Случва се нещо, което има потенциала да ви извади извън равновесие и да се възползва от вашата свободна енергия. Вие се будите и на кръстопътя избирате да реагирате на стандартно, чрез хумор или обявявате ситуацията полезна за вас. Ако това, което се случва с вас е неприятно, не се борете с чувствата си. Това също е разход на енергия. В този случай сменете отношението си. Кажете си, че този път сте претърпели поражение, но въпреки това, рано или късно, ще имате полза от това. Съгласете се, че дори и в най-лошото може да се намери зрънце позитивизъм. И още нещо, когато всеки път вие ползвате тази техника, ще забележите, че реалността ви плавно, но сигурно се променя към по-добро и вашата собствена енергия нараства все повече. Не забравяйте да констатирате, че това действително работи, когато го усетите, защото мозъка има нужда от подкрепа. Все пак това е нова оперативна система за него и той има нужда от вашата помощ. Скоро на него също ще му хареса новата игра и ще ви стане съюзно с координирането на вашата реалност. Това е за сега от мен. До нови срещи, скъпи приятели. И не забравяйте, ако днес е бил перфектен ден, то нямаше да има нужда от утре. Горе главата и знайте, че всичко е във вашите ръце и вие сте способни да намерите изход от всяка ситуация. Благодаря ви!